още 50 лева да го поправим. Защо? Аз да го поещам, то това си е вашата парична сметка! Еми, да не мислите, че тези пари излизат от гъзани? Ай, между другото, през цялото време портмонето ми, това е малко нещо и верно това ми е портмонето, тук има 50 лева. Колко е ленко? Така. Колко ви трябваше да ви давам? За кълбото? 100 лева. Give me one dibby. Добре. Така, хайде продължаваме. Това е тук. Не става. Не съм редила пъзели, не знам от кога. 50 000 години, защото вие сте на толкова пример. Дърта, да ви казвам, това сте. Вие сте още по-дърта от мен. Дърта, кучко. Ла-ла-ло, па-ла-ло, I'm the frozen. Дайте ми купчетата. Кой го каза? Той не знае точно 0 IQ по човека и природа. Как по човек и природа имам 0 IQ и аз имам 1500. Да, по математика в кавички. Юлиана, кавичките не се казват, да се слагат. Казват се. Слагат се. Излизате от студиото. Казват се и се слагат. Така съм почувала. Върнете ми последното купче от пъзела. Върнете парчето от пъзела. Твърде късно вече го изядох. Ако ви завърнах химикалката в гъздата, вие сте изкарали ли купчето? Не. Купчето. Не умея. Купчета! Вече ме в смаха! Релица, дай ми купчето. Сега си залегавила, дай купчето. Играем. Игра! Купчето ми е под газа. Значи вие сте ви... Добре. Кълбота оправя още 100 лева за предсказание. Вие смота на бабичка такава. Не съм бабичка, само на 150. Утре ставам на 151. Значи, че след рожден ден ще вече полнощ. От колко часа сте тук? 5. Вижте ми. Йоане, така. Може да Кажете какво да кажа? Кажете какво да кажа. Значи, първо искам майка ми и баща му да умрат и самия той да умре. Не може да си работи, може само да го питаме въпроси.